Добър вечер, уважаеми зрители. В неделя продължаваме с една доста интересна тема. Задават се едни доста интересни избори. В други ден има избори в Съединените щати. Това не са просто избори. От резултата на тези избори зависи в голяма степен картината в целия свят. Но разбира се, преди всичко да видим до каква ситуация доведе предизборната кампания в Съединените щати. Пак казвам, два дена преди изборите и с оговорката, че голяма част от хората вече са гласували предварително по почтата. Мой гост отново е нашия добър приятел и така познавач в дълбочина на тези процеси. Здравей, Петър! Искам да започнем директно още от самото начало. Как според те, предлагам ти да си говорим на ти, ще наруши малко шаблона, как според те премина заключителния етап на предизборната кампания в Съединените щати? Имаше ли нещо изненадващо? Имаше две изненади след последния ни разговор. Едната е, че Тръмп се зарази с COVID-19 и втората е, че най-накрая във втория дебат лично аз видях Тръмп в светлина, която не бях го виждал въобще в цялата предизборна кампания. Той беше изключително адекватен, нормален. Не човека, който сме свикнали да виждаме, нали, с неговите екстравагантни и ексцентрични изказвания, и се държа като президент, като сериозен президент. Нямаше тези изцепки, които бяха характерни за не само за неговия управленски мандат, а и за първоначалното за началото на предизборната кампания. Сега, аз ще се възползвам отново от твоята наистина доста интересна гледна точка, защото ти разглеждаш нещата в детайли по щати. Миналия път предаването, което се радваше на добър интерес и на добро гледане, хората така бяха доста изненадани, че всъщност няколко щата традиционно решават нещата. Ние дефинирахме няколко от тия щатове като неясни. Някои от тях обаче, например, Северна Каролина, Пенсилвания и особено черешката на тортата Флорида са едни от най-важните. Как се разви кампанията там? Какво може да очакваме като резултат в тези щати? Близки ли са резултатите? Може ли изобщо да се прогнозира? За Флорида не. За Флорида и миналия път казах, абсолютно невъзможно да се прогнозира. Лично към момента мога да кажа, че според проучванията Байден води с 2%, но нека всички да знаят, че това не са резултати от изборите. Това са социологически проучвания, които трябва да се отчита социологическата грешка, статистическата грешка, което означава, че Флорида, както може да бъде спечелена от Байден, така и от Тръмп, и аз лично очаквам тази победа, независимо за кого от двамата, да бъде в рамките на 1%, което означава, че Флорида е абсолютно невъзможна. Но Северна Каролина е в абсолютно същото състояние. В Пенсилвания нещата са малко по-различни. Там преднината на Байден в последния месец се увеличи до към 4-4 и малко процента. Но това предвид на спецификата пък на северните щати, на Ръст Бел, щатите на Уисконсин, Мичиган и Пенсилвания е много спорно. Тоест, ако Байден там спечели, то е също очаквам да бъде в рамките на процент и половина. Очертават се избори, които ще бъдат решени буквално от 30 000 гласа в даден щат, 10 000 или 5 000 щата. Не смятам, че е възможно да бъдат прогнозирани от сега, но искам да кажа нещо много важно, за да са наясно нашите зрители и твоите по-специално, че американските анализатори са изчислили, че ако един кандидат загуби с 6% националния вот, той все още може да бъде президент, може да стане президент. Което означава, че в момента Байден при предината, която му се дава от около 8%, 7,5-8% национално ниво, е точно на границата да се каже, че ще стане президент, но не съвсем. Така че интересна е, щатите са интересни. Тоест, вероятно, можем да обобщим, че в момента картината на предизборната ситуация в Съединените щати е много по-неясна, отколкото към момента на започване на предизборната кампания, която като че ли изглеждаше малко по-в посока на Байден. Правилен ли е този извод или е прекалено? По-скоро аз бих казал следното. Ако бяхте ме попитали февруари или март месец кой ще стане президент на щатите, щях да отговоря последния начин. Беше доста по-ясно. Тръмп ще загуби изборите и ще стане президент.
В момента... да, това съм абсолютно сериозен в това нещо. Байдън, или по-точно кандидат на демократите в онзи период, първото три месече, водеше на Тръмп между 3-4 до 5% на национално ниво, което му даваше определено шансове на Тръмп да стане без проблем президент. Включително аз съм показвал в моя профил във Фейсбук един много интересен индикатор. Това са букмейкерите. Знаете, букмейкерите не се занимават толкова с политика. Те ги интересува коефициентите с цел залагане. В началото на годината до към май месец букмейкерите дават предимство на Тръмп. В момента е точно обратното. Така че да, по-неясно е от началото на годината, но не точно това, което е твоето твърдение. Нали, че... Моето беше само въпрос. При мен проблема обикновено е, че част от въпросите и част от убежденията се превръщат в твърдение, което е много неприятно, но човек не може да се ограничи. Сега на мен какво ми направи впечатление на онзи ден, беше доста интересно, че докато говореше в една от речите си, Байдън забрави името на Тръмп. Беше много комично. И аз ще се присъединя с това, че като че ли Тръмп изглежда в доста по-добра форма, не само възрастово, изобщо. Аз искам да цитирам нещо. Тръмп обяви на един от заключителните си митинги, че Байдън е кандидат на мизерията, безработицата и ограниченията, цитирам настоящия президент на Съединените щати. А той, разбирайте, Тръмп е кандидата на величието на американската нация. Не е ли наистина прекалено поляризирано американското общество? Не се ли хвърлиха прекалено много усилия така за събиране на привърженици с ясното съзнание, както вече направихме този извод, че в различните щати всичко е различно? Да, определено не смятам, че е в полза на Тръмп и включително и на който да е кандидат на демократите от такава поляризация, защото, знаете, представете си две племена, които стават един срещу друг и който там има по-висока раждаемост, той побеждава. Нали? Някакси това не е точно идеята за управление на общество. Аз бих коментирал, да, вижте, това твърдение на Тръмп е трябва да го разглеждаме само единствено в рамките на неговата идея за така наречения Make America Great Again кампания, т.е. мага кампанията. Като игнорираме фенщината, т.е. дали сме привърженци на демократите и републиканците, бих казал следното. Ако се разгледат двете икономически програми на Байдън и на Тръмп, И приемем, че те се реализират на 100%, което, разбира се, в реалността не е възможно, но да приемем, че се реализират в 100%, то на Байдън цялата икономическа програма ще увеличи дълга спрямо брутния вътрешен продукт до 128%, докато на Тръмп ще увеличи дълга спрямо брутния вътрешен продукт до 125%. Така че виждате, че разликите между двете програми не са чак толкова съществени, за да се твърди, че единия едва ли не е ограничение, мизерия и така нататък, а другия едва ли не е величие и не знам защо. Всичко е въпрос на управление в рамките на мандата, а не на лозунги. Имали сме случаи, включително и в българската история, когато имаш добър кандидат, кандидат, който не може да се справи с определени кризи и потъва вследствие на тази криза. Така че, това ми е коментар. Да. Сега, понеже винаги до сега сме се пазили от прогнози, аз обаче ще си направя моята прогноза с риск да сбъркам едно време така покойния, така твой също така добър приятел Стефан Савов направи една прогноза за Буш и те го подиграваха дълго време после за това. Но с риски аз да си навлека така шегите на някои хора, ще кажа, че по-скоро мисля, че нещата биха отишли в тая посока, където казах в началото, че Байдън вероятно ще вземе повече гласове, но Тръмп има голям шанс да спечели, според мен. С фотофиниш, разбира се, във Флорида, с драми, с искания за ръчни преброяване, всички тия неща, които се случват традиционно от няколко избора наред. До сега ти много успешно се пазеше от прогноза. Айде сега този път малко да свалиш пердето. Все пак има два дни, нали? Няма кой знае колко много време. Да, разбира се. Сега, в крайна сметка, след като съм поел ролята на някакъв анализатор, то е нормално да се очаква, че бих дал една прогноза. И да, я ще я дам. Просто искам да обясня малко каква ми е прогнозата. Вероятността в момента, тъй като говорим наистина вече за вероятности. За мен е безспорно, че Тръмп губи изборите.
Тоест, националния вод той го губи. Аз това го повтарям всеки път. И там съм на 100% сигурен. И то ще ги загуби с много. Няма да ги загуби с 3 милиона, ще ги загуби с доста повече. Но тъй като самата избирателна система на щатите предполага избор на вероятности между двамата, и тъй като Тръмп не е загубил всичките си шансове да стане президент, бих казал следното. В момента вероятността Тръмп да стане президент е 5%, а вероятността Байдън да стане президент е 95%. Ще го преведа. Аз съм заложил на голямата вероятност, а Тръмп е в, ако мога да направя една алегория с една случка в българския футболен живот. Представете си, Тръмп е в 89-та минута и 300-та секунда на Парк Дю Пренс при резултат Франция и България 1-1. В този момент Костадинов взима топката и я вкарва във вратата и България на световно първенство. Тоест, в 89-та минута и 300-та секунда вероятността България да отиде на световно първенство е буквално 1, 2 или 3%. Вероятността Франция да отиде е 97%. В онзи случай също бих заложил на 97% с ясното съзнание, че има 3% шанс и за обратното. Така че това е моята прогноза. Да. Аз залагам на 95% шанс Байдън да бъде президент. В кръга на шегата, жалко, че не съм добре с хазарта и с залаганията. Иначе спокойно бих заложил $100 на другото. Явно при тия коефициенти можеше и да спечеля. Но това би било втория ми опит да спечела след 24 проиграни долара в Лас Вегас безславно. Но изключваме това в кръга на шегата. Нека сега да се върнем малко по-сериозно. Малко хора знаят, ние сме го загатнали предишните пъти, но нека сега малко повече да разкажеш, тъй като ти пишеш наистина много увлекателно по тези въпроси, че всъщност това не са избори само за президент, има и много друг залог в тези избори. Нека да разкажеш за какво става въпрос. Какви други избори има? Нормално е широката общественост да е концентрирана върху вота за президент на щатите. Това е най-влиятелният, бих казал. Нали? Дали е най-силният, без значение, но най-влиятелният със сигурност президент в света. Но на 3 ноември се избират губернатори, сенат, цялата камера на представителите, освен това щатски легислатури, т.е. това са конгресите по отделните щати и така нататък. Много голям вот е това. Ей, аз бих казал следното, там бих направил още няколко прогнози. И може би вие сте единственото предаване и единствената телевизия, която ще има възможността да зрителите да чуят тези прогнози. За това сме ви потърсили. На ниво губернатори, републиканците ще спечелят изборите, т.е. повече губернатори ще бъдат на републиканците, отколкото на демократите. Ориентировачно 26 или 27 щата, в зависимост там от един щат има неясно къде точно, кой ще спечели. Аз лично залагам, че републиканците ще спечели. 27 щата ще бъдат контролирани от републиканците, докато 23 от демократите. На ниво камера на представителите, демократите в момента са с мнозинство в нея. Не просто ще го запазят, а ще го увеличат. Мнозинството, т.е. на ниво камера на представителите, демократите печелят. Интересен е момента, това е моя личен и професионален интерес е към изборите за Сенат, защото това за мен е най-важният парламент в щатите. Горната камера, така наречена. Да, но той всъщност е отделен. Ако имаме време да направя една вметка. Представете си, институционалната уредба на щатите не е с долна и горна камера. Това са, представете си, два отделни парламента. Единият парламент е на гражданите, вторият парламент е на щатите. Тоест, ако в Великобритания, във Франция имаме долна и горна камера и законите вървят по този начин, там имаме два отделни парламента. Не знам дали съм много ясен. Стана ясно, да, че не може така автоматично да се прехвърля европейския опит. Да. Точно така. Точно така. Да, на ниво Сенат републиканците има голяма вероятност, всички индикации има да загубят мнозинството, което имат. Сега въпросът е дали демократите ще го спечелят, т.е. дали ще имат 50
51 сенатор или 52. Аз лично залагам на една прогноза, много такава консервативна. Това е, че ще бъде разделен поравно, 50 на 50. И ще кажа защо. Защото има, освен общата тенденция, не обичаме Тръмп, харесваме Байдън, не го харесваме Байдън и така нататък, има по щати, има отделни тенденции, които са вече съобразени с конкретния кандидат, който е на щатско ниво. И не мога да претендирам, че знам в детайли абсолютно всичко по определените щати. Да, да. Струва ми се, че са 50 на 50. Само да кажа какво ще се случи при това положение. Ако се случи вероятността 50 на 50 демократи и републиканци в Сената, вице-президента на щатите ще играе ключова роля при гласуванията в Сената, тъй като той ще цепи, как се казва, цепи равенството. Да. Ще накланя. Така че интересно ще бъде. Само мога да локализирам, че щата Айова, според мен, ще реши дали демократите ще имат мнозинство или не. Тоест, ако загуби сенатора републиканец, който е в момента там, демократите ще имат мнозинство от 51. Аз лично смятам, че Айова по-скоро ще заложи на сенатора си, така че... Републиканец. За сенатора републиканец. Добре, беше така неочаквано директен. Разоръжи следващите ми един-два въпроса. Затова нека да премина към един въпрос, който по-скоро набляга на връзките на Съединените щати с Европа и на тази взаимна обвързаност. Можем ли да кажем, че ако се стигне до това Байдън да спечели, това ще окаже някакъв вид негативно влияние върху тази консервативна вълна, която така или иначе в Европа набира сила? Това е интересен въпрос. Напълно е възможно. Напълно е възможно, но не защото той е по-скоро вляво в американската политика, а просто защото европейските така наречени консервативни тенденции и течения няма да могат да се влияят от всичко, което се случва зад океана. Тоест, имайте предвид, че даже и левите в Европа едва ли ще са щастливи Байдън да спечели, защото Байдън не е ляв в крайна сметка. Нали, той е ляв в американския смисъл на думата, но от гледна точка на европейската политическа система той е по-скоро десен. Да, беше трудно преодоляна възможността да е ляв кандидат. Много трудно. И щеше да е доста ляв. Да, безспорно. Безспорно, това беше голямата битка и между другото прогресивистите и крайното ляво крило в Демократическа партия въобще не е доволно от Байдън като кандидат и също така не е доволно и от Камала Харис като вице-президент. Нали, те очакваха примерно Уорън или някой друг от по-прогресивистките кандидати, но това е положението. Само ще вметна едно нещо, което съм абсолютно съгласен. Това е едно изказване на Александра Окасио, позната на българската публика, която буквално в прав текст заяви, че ако бяхме в друга държава, ние двамата с Джо Байдън щяхме сме в две коренно различни партии. Това, от гледна точка на Окасио, Джо Байдън е крайно десен. Така искам да го кажа. Да. Просто това са спецификите на американската политика. Ние направихме тази оговорка предишния път. Хубаво да я правим и преди, че ляво и дясно в Европа и ляво и дясно в Съединените щати имат много различни измерения. Последен въпрос, моля ви за кратък отговор, тъй като времето наистина лети. Възможен ли е радикален негативен сценарий по отказ от предаване на власт и други неща? Неща, за които беше загатвано скоро? Или това по-скоро е един елемент от предизборната кампания, който ще спре с обявяването на изборния резултат? Ами, много се надявам да не се случи, защото вижте, представете ли колко смешно ще ми изглежда загубилия, ако приемем, че Тръмп загуби и откаже да напусне Белия дом за реномето на Съединените американски щати. И от което никой няма полза, нито Съединените американски щати, нито ние като съюзници, нито който и да било. Нито реда, нали, просто всички авторитарни и диктаторски режими в света ще умрат от смях.
Да. Така че се надявам това да е просто риторика от, от политическата кампания, въпреки че той не е казал, че няма да напусне. Че да, но ще... просто се поколеба един-два пъти да, преди да отговори. Просто се поколеба. Той не е отказвал, че няма да... Което беше хиперболизирано, разбира се, от неговите опоненти и от техния щаб. Много ти благодаря за този разговор, както винаги увлекателен и интересен. Развръзката предстои. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте част от нашия разговор. Надявам се да сме ви направили наистина по-информирани, както обикновено, да сте научили неща, които много трудно ще научите от останалите медии. Останете с нашата програма.